Кристиано Роналдо влезе в болница, когато беше дете. Искаш ли да разбереш причината? Гледай видеото до края. Не забравяй да харесаш и да се абонираш. Здравей и добре дошъл, скъпи Кристиано. Освети ни с присъствието си, ти, който живееш в сърцето. Първо, разкажи ни малко за детството си в Португалия. Как беше? Първо, името ми е Кристиано до Сантос Фейро. Роден съм на остров Мадейра в Португалия. Бях от много бедно семейство. А каква е историята на името Роналдо? Защо са го избрали за теб? Семейството ми ме нарече Роналдо в чест на бившия американски президент Роналд Рейган. Чухме също, че ти се е случила забавна случка, когато си бил малък. Каква е тази история? Още от малък бях лудо влюбен във футбола буквално. Всичко кръгло, което виждах, ритах го сякаш е футболна топка. Един ден видях ябълка на пода у дома. Ритнах я силно и тя изхвърча към кухнята. Удари главата на майка ми и изчупи чиниите. Изведнъж се озовах в болницата. Последното, което помня, е, че обувка ме удари в лицето. След това изгубих съзнание. Какви бяха уменията ти с топката по онова време? Беше ли талантлив още като дете или как? Честно казано, износвах много обувки и ги сменях една след друга. И когато навърших 8 години, родителите ми решиха да ме запишат в футболен клуб, за да може клубът да осигурява обувките, след като похарчиха всичките си пари за мен. Така ме заведоха в Академията на Спортинг Лисабон. Разкажи ни за началото си с Манчестър Юнайтед в клуба Манчестър. Юнайтед. Изиграх изключителен матч, който много им хареса, затова решиха да подпишат с мен. Преди да завършим, нека се върнем малко към големия ти опит с Реал Мадрид. Какво се случи там? Как бяха дните там? След една година, през 2003 година, Реал Мадрид се свърза с мен и ми направи предложение да премина при тях с най-скъпия трансфер в света по онова време. Обещаха ми, че ще стана легенда на клуба и че ще остана в Мадрид за цял живот, затова приех офертата. Дадох им всичко от себе си, усилия и талант. Играх с всичките си сили, но когато поисках малко увеличение на заплатата, Флорентино Перес ме продаде на Ювентус. Бог ми е достатъчен и той е най-добрият управител на делата. Ако бях се доверил на сърцето си, щеше да е по-добре, отколкото да се доверя на Перес. Наистина, Кристиано, много ни разсмя и ни зарадва с историите си. Голямо благодаря за присъствието ти.